На селскостопанското изложение Агра-2013, което се провежда в Пловдив, разговаряме с животновъда Павел Марков от Пловдивско, който отгледа коч-рекордьор. 175-килограмовото животно е от породата бяла маришка овца. Повече сега ще научим от самия господин Марков. И така, господин Марков, как се отглежда такова животно? Такова животно се отглежда при добри грижи, при много добро гледане, при много чиста порода. Разкажете ми малко повече и за овцата, която също е във вашето стадо и която също е така поставила рекорд. Която е в моето стадо е на 3 години, на живо тегло 163 кг, като само преди 2 месеца съм отбил от нея 2 агнета по 40 кг. Родила е 3 агнета, двете са отгледани на 80 кг за 107 дена. Вие от колко време се занимавате с отглеждане на маришки овце? Как съм завършил агрономическия институт 62-а година, до сега занимавам само с маришките овце. И колко животни отглеждате в момента? В момента са 22. Бяха 30, продал съм 10, защото искам да ги намалям. Затова, че възрастта вече ми е много. Вече без година и половина съм 80. А къде реализирате животните? В какво направление? Моите животни, всичко, що се роди мъжко и женско, отиват за разплод. Не отиват за клане. Имам клиенти по всяко време за мои животни. И последно, как отглеждате животните? Пасищно или оборно? Животните ги отглеждам комбинирано. Лятото пасищно, през зимата оборно. Защо е важно пасищното отглеждане? Ами важно е, защото животните развиват по-добра мускулатура, развиват се по-добре. Те имат нужда като всичко друго от разходка, но едновременно и с това се и хранат с пашето.